Здравейте всички, аз съм Алекс 82 и днес в това видео ще ви покажа в това видео от тук нататък ще щракам с една клапа, с тази клапа. Да щракам. И вече започна официално видеото. Всъщност това, което искам да ви покажа в това видео е тази клапа. Няма да ви казвам откъде, колко струва и какво върви с нея. Тази информация не ви е нужна, защото виждам, че вие не харесвате видеята ми, не се абонирате за канала ми и не пишете коментари. Значи тази информация не ви е нужна. Единствената информация, която мога да ви кажа, че много добре щрака, как видяхте, и почти, така да е, не почти, ами като е разгънат край и камерата му побива цялата клапа. Това ви е единствената информация, която трябва да знаете. Кодът, трябва да го наричам вече, така го нарекох, който трябва да използвате за информацията къде е, колко струва и какво върви с нея, е абониране, харесване на всички видеа и коментиране на всички видеа. Това е единственият начин, за да успеете да стигнете до научната информация. Защото виждам, че е стигнало до 7. Ами да, всъщност това е нужното нещо, което искам да ви кажа. И пак ще напомня по-долу в описанието какво трябва да направите. Аз бях Алекс 82, а вие не бяхте. Харесайте това видео, дайте му палец нагоре, абонирайте се за канала и пак ще посоя, пишете коментари, споделите го и чао! Чао!